Здравейте! Отдавна не сме гледали на любов, така че днес ще гледаме на любов. Вярвам, че изненада за всички. Гледаме на Соня по отношение на нея и човека, който е до нея, какви са чувствата в момента между тях, как ще се развият. И двамата са зодия Скорпион. Това имаме като предварителна информация. Докато цепя, тъй като това ще отнеме малко време, да кажа, че често отговарям на въпроси по отношение на това за какъв период се отнася, когато се гледа на Таро, особено на връзка. Например, когато се предскаже, че нещо няма да се получи между двама души, дали това е примерно за месец или за година и след това всичко ще тръгне по мед и вода, по мед и масло. Какво да ви кажа? Аз мога да говоря от личния си опит. Преди доста време тък му бях започнала. Всъщност аз и за това си купих първото си таро. Имах отношения с един мъж, с който нещата бяха общо взето на кантар. Започнах да си гледам на таро, като тарото ми абсолютно всеки път ми даваше негативни резултати. Аз се занимавах с него може би година и продължавах да се убеждавам, че проблема е в мен, че аз не съм успяла достатъчно добре да изтълкувам картите, да ги подредя по правилния начин. Купих си второ тесте карти, отново получавах същите резултати. Общо взето това е загуба на време, но факт е, че когато имаш надежда нещо да се случи, когато просто някакви карти ти кажат, че трябва да почакаш или че не, това е правилният човек за теб, е много трудно това да бъде възприето, особено веднага. Разбирам го. Аз също съм на същото мнение. Колкото и да се вярва на тарото, не може да игнорираш собствените си възприятия. И все пак, обикновено, в всички случаи, добре да кажа почти всички случаи, в които съм гледала до сега, гледала съм на стотици хора, ако таро предскаже, че една връзка няма да я бъде обикновено, тя няма шанс. Дори хората да се съберат заедно, дори да искат да бъдат заедно, това, че картите им са противопоказни, означава, че има някакви фундаментални различия в тях. По-добре се замислете за това, дали това е точният човек за вас, дали наистина искате да бъдете точно с него, дали той иска да бъде точно с вас. Рядко се случва хора, които имат една хармонична връзка, да питат таро за нея, защото те знаят, че връзката им е добра. Така, цепим за Соня и нейния приятел, с когото и двамата са зодия Скорпион. Започваме стандартната подредба. Надявам се вече да сте запомнили. Картата отдолу е двойка чаши, което е обещаващо. Говори за добра и хармонична връзка. Не е любовниците, но е възможно най-доброто от малките аркани. Надяваме се, че любовниците е някъде тук. Започваме с нейните карти. Много интересно. Тук ще си изтегля една допълнителна карта. Добре, много добре. Научаваме интересни неща за Соня. Движение. За миналото й се падна луната.
Това е една карта, която по принцип се свързва с някаква измама или нещо скрито. Може би имало някакви изневери или лъжи в миналите връзки. Може би излизала с някой мистериозен субект, който често е премълчавал важни неща за връзката им. Изобщо тази карта говори за голямо недоверие, което се е натрупало у нея с времето. В настоящето обаче виждаме светът. Тоест, мога да кажа с почти 100% сигурност, че Соня смята, че е намерила правилния човек за себе си. Светът по принцип се свързва с влизане в нов цикъл от живота, т.е. тя се е настроила към мисли за семейство, за сватба, за деца, което се подсказва от следващите карти. Ето, за това какво тя иска, ни се падна кулата. Понеже кулата се свързва и с промяна, и с сексуална мощ, пожелах да изтегля втора карта и втората карта беше Асо жезли, която тук, както виждате, така натрапчиво се свързва с бебе. Така че може да го тълкуваме като една промяна с цел семейство. Пълно семейство. Така. Какво мисли тя за него? Имаме кралица жезли. Тя го вижда като един човек, който много добре балансира между работата си и семейния живот. Грижовен, мил, интелигентен. Всички добри качества, които можем да присъдим на кралица жезли. Какво е мислила за него в началото? Шестица мечове. По принцип тази карта основно се свързва с пътуване. Може би той е бил в друга страна или друг град. Налагало се да пътуват, което не е обезкуражавало. Друго тълкуване е търсене на хармония. Тоест, тя е виждала някаква незавършеност в него, нещо, което е смущавало, но с времето той е успял да направи това, което се очаквало от него и започна да отговаря на нейните възприятия. Какво й пречи? Седмица мечове. В този случай тази карта е малко негативна. Вижда се една прекалено голяма амбиция да се постигнат някакви цели. Не знам дали виждате добре как тези хора са премазани буквално. Свързва се и с колесницата по принцип, т.е. проблеми, някакви разминавания в гледните точки. Може тя самата, примерно, да иска в момента да се посвети на работата си и това, че няма достатъчно време, тя или пък той да ги спъва. Последната карта, как ги виждат хората около тях, виждаме Асо мечове, което говори, че по някаква причина хората около тях не са чак толкова позитивни. Тоест тя вижда връзката си с него едва ли не като да, намерих мъжа на живота си, това е човека, с когото искам да имам семейство, докато другите казват да, те са окей заедно, обаче примерно ще изкарат около година. Това е една голяма разлика. Може би това е защото хората не виждат връзката отвътре. Все пак става дума за хора, които гледат нещата отстрани. Сега да видим неговите карти. Ето това е много добро. Тук имаме един класическа еволюция от големите аркани, която съм показвала в една от предишните ми статии. Ето виждате как в миналото му се падна императорът, а в настоящето се падна следващата поред карта. Ето тази номер 4, тази номер 5 или жрецът. Тоест,
В миналото си той е бил доста агресивен, властен, не много малко егоистичен, докато сега е израснал както духовно, така и емоционално. Станал е много по-загрижен към другите, започнал е да оценява това, което те правят за него, започнал е да се грижи и всъщност бих могла да кажа, че той наистина е в една много по-добра възраст за създаване на семейство, отколкото е бил преди. Просто бил един незрял млад мъж. Следващата карта, кралица Пентакли. За това какво той иска. Може да бъде свързано както с жена земна зодия, каквато Соня за съжаление не е. Земните зодии, нека да припомним, са Дева, Телец и Козирог, докато Соня е Скорпион. Това е водна зодия, кардинална. Друго тълкуване е жена, която е спестовна, която цени парите, въпреки че обича да бъде добре осигурена. Може би той натрупал някакво количество пари през периода си, в който е бил императорът, и именно за това сега успял така да се успокои, защото е събрал парите, които има нужда, и сега не иска да има жена, която просто да прахоса всичко, за което той се е трудил. И така, това е жената, към която той се насочва. Странно. Мисля, при такава връзка жената водна зодия е доста различна от жената земна зодия. Имат така фундаментални разлики. Как вижда той нея? Колелото. Тоест той също е свързан с нов етап от живота си. Също така буквално смята, че е изкарал късмет с това да я срещне. Това е един много голям комплимент. Как е виждал в началото? Падна ни се крал Пентакли. Може би е виждал малко твърде много обсебена от парите. Може би малко бавна. Не е била с неговото темпо. Защото той, като в периода си, в който е бил императорът, всичко се е развивало много бързо. Много динамично. Докато тя е била малко по-спокойна. Какво пречи? Обесенията. Тази карта аз класически е свързан с нова гледна точка, но може да бъде и блокиране. В този случай може би е малко шок това, че най-накрая встъпва в такава сериозна връзка за него. Може би е и малко бързичко за неговите разбирания. Хората около него, четвърка пентакли, те са напълно убедени, че причината те да бъдат заедно е на основа пари. Това е, говори за алчност. Или може и да не е пари, може да бъде примерно някаква полза, която се получава от другия. Примерно желанието да имаш до себе си някой, който те обожава и ти да си галиш егото с това. Не е много положително. Така, сега общите им карти. Добре. Първата осмица мечове, която говори за страх, несигурност, опасност. Втората е справедливост. Третата е тройка пентакли. Значи, по принцип, справедливост една класическа карта за раздяла, но не е задължително да се тълкува по този начин. Може да се говори за официално сключване на брак, тъй като това е и подписване на официален договор. Тройка пентакли обаче
говори, че каквото и да се случва, то ще се случи много бавно и полека. Ако изобщо се стигне до някъде, това ще отнеме доста време. Соня трябва да си отговори на въпроса дали иска това да се случи. Да, ето. Изтеглих още 2 карти. Първата, която се падна, е 9 мечове. Както вече ви е известно, това е една от най-негативните карти в тарото, свързва се с лош късмет. И след това са пентакли, при което можем да говорим за нова работа, ново начало. Може би тя ще срещне нов човек. Сега ще направим още едно гледане за нея. Така че да можем да получим по-ясни отговори. Надявам се и търсене на любов, една много популярна подредба, която аз използвам, да успее да даде съвет на Соня, как тя да реагира, какво да направи, какво трябва да се пази. Гледам отново. Така, картата ни отдолу. Осмица чаши. Свързва се с едно желание за... по принцип при връзка това е за... Искам да си тръгна, искам да прекъсна връзката. Има някакъв момент на обреченост на тая карта. Разбира се, това не е нещо кардинално, не е нещо финално, тъй като след нея, както вече съм показвала за историите на чашите, следва 9 чаши, която е щастлива карта. Тоест, това нещо може и да е временно. Не е задължително да е някакъв край такъв на връзката с гръм и трясък. Първата карта е за миналото. Много неща научени от миналото. Виждаме жрецът. Много е помъдряла Соня с всички неща, които са се случили. Като финално от това, което е научила от предишните си връзки, че трябва да си търси мъж с пари. Много жени стига до този извод. Така, какво иска тя? Имаме луната. Тъй като, както вече разбрахме от предишната подредба, тя изпитва такъв един страх от тези неясноти, които има в миналите връзки и иска и се сега всичко да бъде ясно. Това, което мога да дам като съвет е просто говорете заедно. Решете какво искате да се случва. Знам, че има хора, с които е трудно това да се случи, но поне може да се опита. Какво има нужда? Пада ни с рицар на мечовете. Тази карта говори за борба, за това, което човек иска. Също така може да говори за младеж, огнена зодия, т.е. Скорпион, Стрелец, Овен и Лъв. Какво пречи? Страшният съд. Т.е. все още има едно връщане в миналото. Трябва да се оттърси Соня от тези неща, за да може да продължи напред, наистина. Какво трябва да бъде направено? Крал мечове. Тази карта
означава, че тя трябва да разчита на разума си, да си отговори на въпроса. Наистина ли това е човека? Наистина ли иска да преживее с него следващите 100 години? Наистина ли иска той да бъде баща на децата й? И няма ли нещо в него, което да й дава несигурността, че примерно след 5 години или след 10 години той няма да иска да се посвети на нещо друго, на някакво хоби или на друга жена или на нещо, което да развали семейството. Това е много важно, преди всяка връзка, която възнамерявам да превърнем нещо сериозно, да се отговорят на тези въпроси. Следващата карта е страх. Страх от това, което предстои. Защо така, Соня? Защо така се страхуваш? Това не е нещо финално. От това, което аз имам като впечатление, тя едва ли е възрастна жена, т.е. живота й далеч не е приключил. След като аз приключих онази връзка, за която ви разказах в началото, в която всеки път ми се появяваха негативни карти, може би няколко седмици след това срещнах настоящия си съпруг и нещата просто се случиха. В момента, в който успееш да загърбиш миналото, нещата просто се получават. Следващите карти, които са подобни на тези, които се паднаха преди. Падна се Крал Пентакли. Всъщност това е тук какво ще се случи, така че можем да кажем, че мъжът в нейното бъдеще е мъж земна зодия или мъж, който е финансово стабилен и много добре осигурен. Виждаме справедливост, която може да говори за сватба. И шестица мечове, което по принцип свързваме с пътуване, може би дори през вода. Класическото циганско тълкуване на Таро, това е пътуване през вода. Нека да изтеглим още една все пак. Падна ни се тройка пентакли. За съжаление, нещата ще се случват по-бавно, отколкото на нея се иска. Това е. За съжаление, не всеки може да получи това, което иска, когато иска. Благодаря ви много. Приятен ден!